реално погледнато, преди да вземеш точно този модел Audi, карал ли си някой друго Audi, че да решиш да се спреш точно на тая? Точно такова не. Като цяло не бях карал на А3, каквато и да било. Първата кола, която се качих да карам, беше Audi. Нали, учих се на такава, беше Audi 80. Тя беше с един много специфичен двигател, 1.9 бензин, 113 коня, сравнително рядка. Нали, колата на Войчо ми, на нея се научих, оттам се почна любовта с аудиото, а тази да взема, си спомням, че пак при години още нямах книжка и тя бяха сравнително нови и първото с такава визия, която видях, беше Audi S3 8P. Нали, в моя град, от който съм по принцип, нали, не съм пловдивчанин. И бях споменал на им приятел, че нали, един ден и ние ще караме такива. Той ми се присмя малко тогава и аз му казах, нали, ще видиш, и в един момент си взех тази, вече като имах възможност. Та оттам дойде, просто де се вика една сбъдната мечта.